Братя и сестри, между 6 и 9 и юни ще се проведат европейски избори, на които ще изберем 17 депутати, които да защитават интереса ни в Европейския парламент. За нуждата от гласуване съм говорил не веднъж. Това е единственият начин нещата да вървят към подобрения за мен, за теб, за твоите родители или твоите деца. А колкото повече хора гласуват, толкова по-легитимна е всяка власт. Помнете, нито демокрацията, нито свободата са безплатни. Ако не гласуваме, ако не си упражняваме правото да се управляваме сами, накрая неизбежно идва някой пич, който се превръща в диктатор и започва да управлява от свое име. А диктатура е синоним на думи, които на нас, българите, ни е закодирано в гените да презираме. Диктатура е синоним на потисничество и робство. И пълната противоположност на нашия най-свят идеал свободата. И само не ми казвай, че нямаш време, че всички са едни и същи и още 50 други клишета, как изборите не променят нищо. Това е гласът на хората, които ако бяха съвременици на априлското въстание, ще да кажат Чубут ли си, човек? Ай, какво да се бият тук за някаква свобода, бе? Няма смисъл. Келфайда. Ние, както и останалите европейци, имаме уникалния шанс да ковем бъдещето си сами. Ако не искаш нищо да не зависи от теб, просто отиди в Руската федерация или Северна Корея, там и да гласуваш и да не гласуваш все тази. Тук не е така. Проблемите пред Европа са много изтряскащи. Не приляга на един от най-древните европейски народи да не вземе отношение подобава. Това е нашият континент, нашият дом и нашето бъдеще. Използвай гласа си. Това е толкова впечатляващо да видиш един настоящ криптомилионер. Сме да твърдя, че съм човек, който имаш и късмет. Късмета е уравнение, което трябва да го разбереш, за да го получиш. Когато ти нямаш спестени пари, ти си в един капан. С мен се свързват а, големи борси, криптопроекти, предлагали са ми много пари, над 10 000 лева за един клип. За какво? За измама. Който ти каже инвестираш в имоти в тази валута, в тази криптовалута, ще те изложи. Няма в момента ясен, правилен ход, може би за първи път в историята на човечеството. Ти имаш ли други инвестиции? Ами ако трябва да бъда честен. Да. Какъв е твоя опит с да. халюциногените? Това, което не се споменава, е, че ще имаме споделена история. В Китай TikTok е направен да е образователен, на Запада е пуснат да е деструктивен. Време, в което машините започват да се управляват сами и да ни вършат пакости. До каква степен е възможно това? интересни години предстоят. Много. No. Не вярвай на този, който е открил истината, а на този, който я търси. Знаеш, кое е интересно? Забелязал съм, че хората, които се взимат на сериозно, не ги взимат на сериозно. Сядат при мене и са едни такива. Слушай сега как стоят нещата. Никой, който седне така да ти го каже, не може да ти каже как стоят нещата. Най-важният съвет и единствения, който мога да позволя да, да давам на хората, всъщност да Брати и сестри, да имаш YouTube канал, включва в себе си и да показваш хора, които са част от твоя живот и не само някакви популярни личности в България или някъде другаде. Важно е за мен да виждате какви хора са около мен, затова и днешният гост е един от най-добрите ми приятели, Иван Драганов, който има пък крипто канал, кибер хора и за толкова много неща си говорихме, просто трябва да го изслушате много внимателно до край. Има изключително любопитна история този господин. Адани, Емо, Евгений, Божо, Борката, Владо и Ангел са цар на нашия клуб Лъв. Групата в Дискорд, която е затворена, която съдържа в себе си само будни и адекватни българи и хората, които най-отявлено ме подкрепят в моите YouTube напани. Ако искате да ударите едно рамо на канала хора, влезте в Дискорд групата, така ще получавате и ексклюзивно съдържание към всяко видео и към всеки разговор и ще чувате неща, които YouTube аудиторията ми не може да чуе. Ето вижте някои ексклюзивни минути от разговора ми с Ванката, само за Клуб Лъв. първо искам да знам обаче защо крипто Иване. И Ko... това не е финансов съвет. Tested. да сложим дисклеймър, нали? Да, не е финансов съвет. Тогава бях с един приятел на портфела, той ми звъни и вика къде са парите. И аз искам как така и виждам, че всичко е изтеглено и продадено и така нататък. Колко пари загуби? Ами милиони. Имам страшно много приятели, които направиха 7 цифрени суми. Ей, аз не съм от тях, очевидно. Не дей да, казваш такива неща, защото успя да изпуваш накрая. Ако искаш, мога и да кажа за последното ми изплуване. В момента притежавам... Yeah, yeah, скъпи приятели, ще чуете AI Jazz български такъв. Здравейте, скъпи приятели на проекцията Едно на Едно. Днес на гости за първи път откакто правя подобно нещо в интернет, така по... Дълга поредица подкаст, такава в която откровено си говоря за нещата от живота и за нещата, които мисля. За първи път ми е гост мой приятел. За съжаление. <laughs> да, и той също може да ви е познат, особено ако се вълнувате от крипто, особено ако следите YouTube канали за крипто. Всъщност. По някаква много щастлива вероятност, моя приятел Иван Драганов има един от най-развитите криптоканали на територията на Република България, така че може да го познавате и като Иван Драганов от Киберхора. О, но <probiotanics> баш ми е драго, брат, че мерси, че ме покани, както се казва на чист български, баш ми е драго виж сега, то е някакъв такъв неизбежен процес, защото ти ми се молиш няколко месеца подред. Айде тук, давай, чефа, кога. Ами, не може само ти да идваш в моя канал и да те плаша там по някакви мазета и да ми се подиграваш, нали? И сега е момента, в който аз трябва да се подигравам в твоя канал. Тук е време да ме роснеш, абсолютно да. съм съгласен. Днеска съм благосклонен, така че имаш песмет. Истината е, скъпи приятели, че аз нямам намерение те първа да каня всички мои приятели. Те така или че не съм много. Но един от тях има особено интересна биография. Повярвайте ми. Просто малко преди да дойде Иван, му казах, брат, дай ми топ 10 от нещата, а, които са ти се случили в живота и заслужават вниманието на аудиторията на канала Чефо. Повярвайте ми, има такива кликбейти там. И истината е, че то дори не е кликбейт, то е самата истина. Това е човек, който буквално е започнал от нищото, за да изгради една Смея да твърдя криптоимперия на територията на страната ни. Но да. разбира се, малко така чисто биографично трябва да подходим с Теб Ванка и да започнем малко по-назад във времето. Добре, Добре. и спеша аз да започна, откъдето чувствам, че е началото или. То не е монолог, няма нужда да се връщаме <laughs> в, в отробата на майка ти, съответно, да. как си излязал и така. Имам спомени от тогава, ме. имаш ли? Имам между другото спомени от а, едногодишна възраст. Uh, спомням си как си играх с uh, нещо в ръката, но го помня и като го разказах, вече ми е малко блед спомена, но когато го бях разказвал на баща ми, той това е нали, от преди много-много години. И едва не е как го помниш. Нали, си го спомням, имам такива аутистични нали, прояви от малък. Аз много не вярвам да ти кажа в тази работа, понеже много хора са ми споделили наистина, че имат някакви спомени от uh, детство на годинка или... 6 месеца или други пък ще кажат нали, от двумесечното си така съществуване, аз помня някакви неща. Имам известни резерви в това. Смятам, че това, което създаваш в момента са фалшиви новини. <laughs> Между другото има снимка от този момент. Една от малкото снимки, като са малък, не че са толкова малко, но държа от света и просто си спомням как се играх с него и го има на снимка. Така че поне за мен е, нали, е истина. Велико. Фантазия. Виж, а, има супер много интересни неща, в които ти вярваш и в същото време пък аз не вярвам. И ми е много интересно да така разгърнем тази мм, посока и нали, да махнем тази завеса от, от тези теми. Понеже най-хубавите ни разговори с теб са били когато пътуваме някъде, когато отиваме да кажем да катерим някой връх и така нататък. И единия път много ме озадачи, със своята теория, че искаш бункер. Да. Искаш То, да това си не е теория. бункер. То е факт. Добре, т.е. хайде да окажем желание. Ти си абсолютно убеден, че ще дойде апокалипсис ли, Армагедон ли, защото ти е бункер в 2024 Малко на мен това ми прилича а, на тези крайни американци, които са убедени в някакви конспирации. Наистина, правят бункер вътре, пълнят консерви и така нататък. Виж обаче, тяхната цяло идентично се върти около техния бункер. Аз определено няма да бъда такъв човек и това не бих казал, че е мечта, по-скоро нещо, което а, искам, ако не и е за мен, то за моите деца или внуци, при всички положения, ако се купи една къща, има бункер в нея, а, нали, тя няма да загуби стойност и ако не ми е проблем да си го нали, позволя, в крайна сметка не, не виждам къде е проблема определено не, не твърдя, че ще има някакъв апокалипсис. Даже доста хора, с които съм говорил, които са експерти в а, политически направления и економически такива, всъщност а, мислят, че в България сме доста в безопасност. А, това по-скоро е някакси така като шеговита мечта. Е как шеговита? Беше супер сериозен, като ми го каза. Не, не, виж, то просто ще се случи на майтап. А така между другото. <сък> да, определено не е твърдят, че ще стане някакъв апокалипсис. Даже така, доста вярвам в българите и цялото им послание, дори в моя канал, по принцип е, че ние можем и заедно сме по-силни и така нататък. Но все пак това, което ме навява на мисълта, че предстои някаква опасност, някакво разделение, е гледайки много графики на различни финансови инструменти, които по принцип имат някаква симбиоза едни с други. Очертава така една не толкова приятна картинка. Ако не е сега за близките две години, то за близките 10 години със сигурност. Какво очертават те? Ами, най-малкото разделяне на два полюса. Има силна вероятност така. Тъй като виждаме, че доста държави се изтеглят и изтеглят своята, своето доверие от американския долар, то да започне да губи покупателна стоеност, не успяват да си овладеят инфлацията, имат огромен дълг, който и продължава да нараства и усилва скоростта, с която нараста. Там е най големия проблем. А, те всъщност вече достигат 1% на дълг, който е от порядъка на 130%, от който чисто исторически няма връщане назад. Всички държави, които са достигали дълг, от 130%, в крайна сметка а, изпадат в огромна криза и няма случай в историята, който това не е било така. Сега, при Америка има един интересен факт и той, че те са глобалната сила, Световната резервна валута е тяхна именно. Така че, може би тук нещата няма да станат просто и така, те един ден да дигнат белия флаг. Те са и най-голямата военна мощ в света и ще има някаква турбуленция, виждайки какво се случва в други части на света, тъй като в момента точно даже и покрай нас в България и от юг и от север има напрежение, така че мисля, че това има голяма вероятност да се реализира като проблем и за това, и това ми говорят и се Всеизвестен факт е наистина, че американския, така, американската економика не е в най-добрите си години. Наистина много показатели го, го доказват. Въпросът е, че м до каква степен света зависи от това. Защото чуде се наистина дали ако се случи нещо като фалит на американската държава, няма да се повлияе целият свят до такава степен, до която просто ще бъде много трудно после цялата световна економика да се възстанови. Да. Аз имам подозрение, че всичко ще свърши, да. ако те фалират. Знаеш ли, другата причина, поради която съм в крипто, е всъщност а, ако си чел Рей Далио, негови книги, той е изключително добър инвеститор и държи един от най успешните хедж фондове в а, историята на човечеството. Uh, той има една така доста интересна книга, ще изложа заглавието, но практически uh, говори за империите през uh, историята на човечеството, като почнем първо там. Португалска... И е времето на САЩ свършва в момента? Да, uh, португалска, uh, испанска, guess, yeah. холандска, английска и в момента вече американската. Има едно, всеки път, когато империята започва да пада, има една друга, която се задава долу. По принцип, uh, доста така uh, нагледно изглеждаше, поне на мен до скоро, че това може би ще е Китай. Но предвид факта, че навлизаме а, в един страшно децентрализиран свят, в който всеки може да е всякакъв, всеки може да разплаща на всеки без цензура, да се движи свободно и така нататък, има доста други фактори, които говорят в тази посока. Uh, имам напоследък все по-сериозното предчувствие, че това всъщност може да е биткоин като световна економика. Не казвам, че няма да има една голяма криза и там преди това, uh, може би докато се случва цялата транзиция, ще бъде имано момента, в който биткоин ще е много волатилен, но. Мисля, че всъщност биткоин, тъй като и в неговия код той е програмиран до 2140 година да бъде с тези така токеномики, които има. Мисля, че има доста сериозен шанс всъщност да има децентрализиран свят, децентрализирана економика и вече там нали, източния блок и западния блок да си бъдат може би две отделни неща, обаче останалия свят да бъде по И всички да си използваме крипто, така ли, след 100 години? Ами... Дори не знам дали ще бъде крипто и под каква форма, тъй като тук идва и въпрос с квантовите компютри, които по принцип са най-голямата заплаха за крипто, тъй като а, какво представлява а, сигурността в крипто е просто един много сложен код, който видеокарти или машини се опитат да дешифроват, в крайна сметка ако се постигне такъв квантов компютър и то вече доста компании като IBM и други работят по такъв, ще успее да се кракне блокчейна а, и затова и между другото един от най-големите апдейти, по които работите с Ethereum, втората най-голяма криптовалута е квантова резистентност. Всъщност. А, така че има надежда за криптото, обаче и света се движи много бързо и с изкуствени интелекти, квантови компютри, и всякакви такива штороти. Е, всичко в момента е под въпрос. Няма правилно решение. Който ти каже, инвестираш в имотия, правилно инвестираш злато в тази валута, в тази криптовалута Uh, ще те изложи. Няма в момента ясен, правилен ход, може би за първи път в историята на човечеството. Ти имаш ли други инвестиции? Ами, ако трябва да бъда честен, в момента нямам. Това е от части се дължи на мои грешки, които направих в крипто. Uh, по други причини собствен избор, uh, но смея да твърдя, че амбициите ми в рамките на следващите две години с това да се промени и то така доста балансирано. Как гледаш на ниската финансова култура на българина и е? работиш ли за неговото образование на тази тема, не само в посока крипто, а и в цялостна грамотност? Защото ние единствено и само знаем да купуваме имоти. Да. Ами виж, страшно много хора ми смях, като влизах крипто, с идеята, че е пирамида, което мен автоматично ми сметна лампата. Че този човек не разбира много други неща, тъй като крипто е всичко друго, но не е и пирамида. Или поне не изглежда така, нали? всичко може да се случи в крайна сметка, но наистина е, е възможност. А, в моя канал, интересна на истината, повечето зрители са над 30 години, са между 30 и 45 години, като дори следващата голяма аудитория на между 45 и 55 години, младите нямат особен интерес от това, което правя. И... и как е възможно това? Аз не мога да повярвам. То трябва да е точно обратното. Mm, не. Това е интересният момент, който именно задачи. След това ]то... е супер странно. Да. Знаеш ли? Ама не, има и преди, че в крайна сметка младия човек той няма така или иначе капитал. За как да мисли човека за инвестиции? Замисли yeah. се. Как един yeah. 20 годишен да мисли за инвестиции? Yeah. Ами виж, човек, другата голяма лъжа и това е, нали, а, така в кавички, окажена, всички сметна Иван, че е кредит и така нататък. Но ти, ако си организираш нещата добре, а всъщност кредитът е един брутален инструмент, който богатите ползват, за да правят още повече пари. Да. А, един от първите хора, които приех за ментор, без да го познавам и да съм го виждал никога, Робърт Киосаки, още през 2013 година, като по-сериозно започнах да... Размишлява върху своето бъдещо благополучие, разбира се, а, беше така в своята книга акцентира страшно много на това, че хората а, трябва да използват кредита като инструмент, защото когато ти нямаш спестени пари, ти си в един капан и трябва да си организираш така неща, че ти да можеш нали, да си позволиш кредит, обаче после с тия пари трябва да имаш идея какво да направиш. И когато си млад е много по-добре да взимаш и да предприемаш рискове, отколкото да... Защото, замисли, ти имаш хиляда лея, като... Ти, ти няма какво да загубиш, в крайна сметка. Обаче, а, това, което може да спечелиш е експоненциално и асиметрично повече от това, което може да загубиш. И затова моите трябва да инвестират дори повече от по-възрастните. Точно в неговата книга Четирите потока на парите на ага. Робърт Киосаки казва огромната разлика между финансова сигурност и финансова свобода. Да. И как трябва ние да се стремим към свобода, а не към сигурност. Защото няма по-лошо финансово решение от това ти да гониш сигурност. Трябва да гониш свобода. Да, ами честно а... казвам, тъй като ме пита аз нали какво правя в а, моите клипове нали апелирам за знания и всъщност а, цялата идея зад канала е всъщност един дискорд канал, който имам заедно с един друг мой много близък приятел, който е експерт трейдер от много години, а, правиме а, срещи в дискорд, влизат стотици хора, говорим на всякакви теми и за крипто и за имоти и за много ниши в крипто в крайна сметка и правим едно много страхотно общество, което всъщност се учи заедно и да ти кажа честно, последната половин година а, нещата се развиват просто прекрасно и това е нещо, което аз със сигурност не искам да изгубя и затова и чувствам дълг към моите хора именно благодаря. И това е много любопитно, че е, дори да си нишов, ти имаш много по-голяма подкрепа дори от мен, нали, защото като си сравним аудиториите, уж мен ме гледат много повече хора, всъщност твоята дискорд група е с много по-отдадени хора, там има вече повече от хиляда души. Да, 2000 неста, и няколко. 2000 и няколко, това са хора, които наистина се вълнуват тези неща, които ти създаваш, правиш. И да не говорим и за финансовата подкрепа, която те ти оказват посредством да. нали, твоя пък Pytrion. Да. Така че в никакъв случай не трябва да се подценява понякога някой по-малък канал в uh, YouTube. Наистина може той да дава много по-голяма добавена стойност от някой по-гледан канал <сък> <сък> като мен. <сък> Примерно. Аз бях изненада, наистина, че толкова хора uh, подкрепят това, което правя, но и аз, uh, тъй като са ми интересни и те технологии, за които говорихме по-рано, и почвах да си разработвам някакви продукти и почвах да ги пускам за пейтрени. Нали? В крайна сметка нали, аз uh, ням, съм решил да нямам спонсори на канала, тъй като uh, с мен се свързват uh, големи боли, Порси, свързват се разни криптопроекти. Между другото, предлагали ми много пари за един клип. И ти говоря за над 10 000 лева за един клип. За какво? За измама. Ами, то не е, виж, не е измама а, при всички положения, но е нещо, което може след няколко месеца да, да не се е получило. Или, защото това е крипто, човек. смисъл, в крипто нещата много Да кажеш съръжен. две хубави думи за някои крипто проекти. Или, или да покажа, че ползвам борса и, и там са и били доста изкушителни, тъй като там и на месец плащат и ти, ти говоря през тези 10 000 лева на месец от борса всеки месец, за да слагаш отдолу един линк и да един път на клип или на два клипа да изпоменаш. И аз избрах да не го правя това нещо, защото предпочитам хората да имат моето доверие. Това ми е много по-важно, отколкото аз да изкарам 10 000 лева. И нали, благодарение на, на крипто успехите си, които нали, все пак са повече от неуспехите и затова имам а, така а, честа и самия човек, който съм аз, да не се възползвам от такива финансови предложения. Ако борсата е легитимна? О, ма те, повечето борси са легитимни и даже са някои от най-големите. Но... Това... А, някои от най-големите са ти пращали подобни предложения О, и ти да. отказваш. Да, да, да. Наистина, най-големите борси отказвам, защото това за мен е, нали, е падение, както се казва. Та, така. Ей, ама ти се си биеш към това криптоначи. Да, да си поговорим и за други неща. Да. Примерно, човек, ти си работил в сот. Да. Това е толкова впечатляващо да видиш един настоящ криптомилионер, който е бил на съвсем друга м посока от живота си. Кога, м -м. кога си работил тази професия и разкажи малко повече за нея? Очевидно е било преди ам, ударите в крипто. Да, ами това всъщност беше първата ми работа от общо две. <laughs> Втората ми работа беше всъщност доста престижна. В завод ли беше? Да? В завод беше, но беше по моята специалност. Аз съм магистър по образование, биобизнес, завърших в Софийския, бакалавър в биотехнологии. Изкарах се с цялото академично обучение, както си мое реда. Моите родители се гордеят нали, най-вече с тази част, която нали, мисля, че е доста сладко, но да, започнах. Като охрана в СОД, може би няма да казвам точно кой, по-хубавите уш, но те нали, не плащаха по никакъв начин много добре. Работих в една, смеял съм няколко обекта, това продължи така, едни, две, три години, нали, които тогава ми струваха много дълги, тъй като имах доста силен социален живот, так му след завършване на училище, започва университет, започват много запознанства и аз съм забит в една кабинка на смени по 12 часа, без почивки, имало случаи, почив, в които съм на лекции, не ме пускат отпуска, а, аз трябва да карам само нощни, плътно, нощна, почивка, нощна, почивка, нощна, нощна, по две нощни, понякога една след друга. И имах един период, който Бях спал 72 часа без абсолютно никакви субстанции, бях на монстър и на кафе, аз тогава дори не, не обичах да пия такива неща, но просто нямах избор, трябва да ходя на, на, на уроците в университета, имаме упражнения, трябва да правя някакви сложни химически уравнения, аз не съм спал от 2 дена, помня, че в един момент чувам някакъв глас и аз просто съм заспал, докато съм с отворени очи. А, в интерес си на това обаче съм много благодарен за това, което ми се случи тогава да работя в СОТ, тъй като... Uh, имах един период, който работих към, към една фирма, имах будка, имах камери и така, нали, вече няма какво да стане, тъй като е в миналото, но uh, бях кракнал интернета, благодарение на моите преди това технически умения на компютър, uh, карах си интернет, който беше стопиран иначе, само да виждам камери и тогава всъщност реших да не си губя времето да гледам клипче на работа ми, започвам да слушам аудиокниги, курсове и това тук... ли прави един сотаджия, когато няма сигнали? Надявам се, че това прави. Защото за мен това беше най-правилното нещо, което можех да направя и всъщност тези неща за първи път ме накараха да почувствам огън в себе си, който ме накара да повярвам страшно много в себе си на 100% и аз започнах носейки този огън да вярвам, че мога да постигна всичко. И оттам нататък вече нещата започнаха малко-малко да малко се случват едно след друго. А, нали, първото нещо е естествено да напусна, но преди да напусна имах и няколко успешни е, опити за бизнес, които ми докараха повече пари, но аз от страх е, не напусках е, сот, ходих в сот и развивах няколко вебсайта и е, в един момент напуснах работа, в крайна сметка си намерих тази работа в завода, която бях и на доста добра. Uh, позиция. Засипан съм от информация. Чакай малко. Така, по принцип, не трябва ли да си здрав за сот? Не трябва ли да си едър? О, oh. сериозно трениращ. Значи, виж, аз а, а, в момента не съм в най-добрата си форма, но а, последните. 15 години от живота ми фитнеса беше практически единственото нещо, което ме държеше а, да се чувствам адекватен и на място. Аз не съм пропускал тренировка в фитнес в на над 10 години. Казвам ти, нито една тренировка. И се тренирах супер сериозно. Никога не съм взимал а, някакви а, химии и така нататък. Много протеини съм ял, много храна, много режими поддържах. И често казвам, бях в много добра форма, когато дори бях в а, сот и а, смея твърдя. Страхотна форма, дори за това, което съм искал. Но трябва да я имаш, за тази професия. <сълт> да, сега, между другото, колкото повече месеци минават, все повече искам пак да се върна към подобна форма. Причината и другото, което ти спомена сега и ме подсети за нещо, което исках да споделя е, че а, причината да загубя форма сега, но и да успея в това, което правя, тъй като те малко се едно-двете неща си предадаха щафетата, а беше когато си изчупих ръката и това беше именно деня в който се запознахме с тебе, тъй като карах една... повратна точка в живота ти. И между другото за хубаво, което не кое съм очаквах. За хубаво беше. А, интересна история, наистина, че тогава се запознахме и дори тогава аз не знаех, че съм си щупил ръката, падайки от една електрическа тротинетка, като нали, пален дебил а, на центъра на София. Не разбрах, че съм си щупил ръката. Впоследствие спомняш, че там се държах странно. Okay. Да, няма да ви ложа, скъпи приятели. В първия момент, когато видях Иван, не е нещо, да съм си казал, но той е много от. В, в добрия смисъл. Да, а. в лошия смисъл е ами. Да, да, имах особено впечатление първо за него, но в последствие пък ето, че големи превратности има да. понякога съдбата. Но виж, щупвайки си ръката, тогава аз не можех да тренирам, честно казвам, поне. 5-6 месеца, което много ме съсипа. Аз загубих тотално желание. Викам, аз няма да правя една ръка или само крака или да тичам с ръката отпред. Викам, просто ще се пазя, нали, малко какво ям. И тогава се потопих много дълбоко в криптото и тогава и поженах най-големите успехи, сме да твърдя. Ти като останеш наистина без възможност за спорт и за активно движение, инвестираш в нещо, което ти позволява, нали, там да си цъкаш на компютъра, очевидно. да. да. Та, така, смисъл беше, бих казал добро нещо, което ми се случи, а, определено не го пожелавам на всички, определено мисля, че трябва да се върна към това нещо, защото пък сега усещам, че а, липсата на тази дисциплина, която имах преди пък, ме спира да премина към следващото ниво. Кое е следващото ниво? Ами да си един високо продуктивен човек, в момента съм хванал доста един под една мишница. А, искам да имам, имам няколко опита за бизнеси в момента, Страшно много хора, работя YouTube канала, крипто трейдинга и други неща, за които не бих споменал в момента. Всъщност едно от тях е де крипто асоциацията, която се основах заедно с няколко други хора, даже ще имаме събитие след към края на месец април, там също си е голяма организация, аз между другото и събития съм правил в крипто доста, това ми е интересно да събирам хората на едно място и да обменяме опити. Той за има един хубав лав за криптото, че там няма врагове, там всички са заедно. Така ами, ли е? Даже точно обратното. <съща> Защо? <съща> Защото криптото е едно в едно. Там е zero sum game, т.е. за да спечели някой друг трябва да загуби а, но има но една такава илюзия, че всички са, нали, когато са в един проект, всички са такива, успяваме, дайте, купувайте това, нали, всички са такова и в един момент има един, който тихичко не пише в чата и в един момент прави една черта надолу и приключва купона за всички, оттам вече започва само хейт и се разваля тази група. Нали, това е в крипто проект така, иначе в обществата там вече е друга история. Бързо прекъсване на разговора ми с Иван Драганов от Киберхора. Скъпи приятели, ако това, което гледате ви харесва, наградете ме с един абонамент. Това е гаранция аз да продължа да се развивам и да каня все по-яки хора и да надграждам в качество, в количество. Моля ви, просто на вас не ви коства нищо. Кът на майка Тереза ви се моля, вижте е така, просто дори събирам ръцете. Цъкнете subscribe, цъкнете към банка. Борбата е обща. Благодаря. Когато са забъркани толкова много пари в а, подобни инвестиции, със сигурност имаш и хора, които те боготворят, и хора, пък, които дори и те мразят. Кажи, най-крайните си срещи с подобни хора. Имал ли си такива отявлени хейтери или врагове, които да те причакат някъде и ти кажат, ти що ми каза тук аз да направя така. Имал ли си хора, които ти правят <клони> поклони, нали, като те видят по улицата? Да. Ами първо ще почна с лошото, за да завърша с доброто, тъй като съм такъв човек. А, имаше един много кратък момент, в който имаше хейт към мен а, в чатове. Той е бил от много малко хора, бих казал, в смисъл, 5-10 човека да са били в целия период, които са взели грешни решения, може би повлияни от а, мои клипове. А, и така. Но на живо никога не съм имал. Имах един параноичен момент, в който си мислех, че ме преследва някакъв човек. В крайна сметка се оказа, че не е било така. Така че от към лоши истории, между другото, почти няма, тъй като и хората, които се занимават с крипто. Знаят, че е техен дълг, или поне трябва да знаят, че е техен дълг да си следят инвестицията и да си управляват портфолиото и никой не им е виновен. А, нали, това, което аз правя. Просто споделям много неща и всеки може да научи нещо това. Имам повече позитивни истории а, за хора, които си сменят попрещата заради мои клипове. А, споменал съм проектите, са започнали да го следят в крайна сметка. Продават да... си къщи, залагат си имущество. Не, не, не. А, започна да работят за този проект, ги взимат на работа, местят градове, имам а, а, познати, които спяха страшно много в крипто, хора, които ме срещат, които вече само с това се занимават. А, предимно бих казал, че са позитивни нагласи имаме късмета, че в момента се намираме в добър и благоприятен момент за пазарите и съответно заради това и хората са с по-добри. Вие сте си малко като секта, според мен. Има ли? Ами, То, кое не е. Кое не е? Така е. Ти си прав. <сък> За да има някаква успеваемост, трябва да го приемеш на сериозно, иначе. А то е нещо, което може да ти изкара пари, така че по-добре го приеми на сериозно. Човек, като си пусне видео от твоя канал, на мен първото ми впечатление е, че този човек тотално е предобрил с халюциногени. И това е самата истина, хора. Отворете няколко такива. Те може да са много смислени, много съдържателни, да дават страхотна информация, но те са толкова цветни. Шарени, различни, екстраординерни, да кажа тази друга популярна ти, дума. Ти. Истината е, че в тази посока с Иван също имаме и интересни преживявания, защото и двамата имаме като цяло положителна гласа за халюциногените. Така е. Какъв е твоя, щях да кажа, експириенс, но мразя да замествам да. български думи с английски такива, когато имаме наши си. Какъв да. е твоя опит? С халициногените. Да. Ами, вижте, като аз съм човек на спорта, до, до, до преди две години, никога не бях пробвал почти нищо така да кажеме. Сега всички са пушили а, марихуана на, в студентските си години или са провали. Винаги съм странял такива неща, но тъй като съм маняк себе от личностното развитие, а, и започнах да се интересувам в това направление, а, в крайна сметка, реших да пробвам и то изцяло с така да окажем научна цел, познание на себе си. не, а, говорим... не съм убеден. Но. Не, виж, <същ> не говорим за партията, не говорим за. Това са за мене, нали, вече тук тегля чертата. Това е нещо, което те прави много чувствителен и трябва да го използваш по начин, който те изгражда, тъй като е вече поне публична информация, че това, което прави, правят халюциногените за мозъка, е правят връзки в твоя кортекс а, а, на така, неврони, или как се наричаха. Точно така, да. да. Които никога не са се свързвали които преди. Не са се свързвали и ти можеш да добиеш нова представа за някои неща. И, а, нали, може би звучи абсурдно и абстрактно, но а, доста успехи в крипто имах, след като осъзнах на един такъв а, трип а, някакси как работи целият свят и някакси ми се разгърна цялата тая а, информация в главата и след като я преспах няколко дни имах чувството, че виждам света с нови очи и всъщност това засили моя прогрес. Сега много е важно да се отбележи това са неща, които се правят един път в годината или един път дори на няколко години и дори сме твърдят, че може би този период за мен вече е приключил от живота ми. И аз така мисля за мен. Тъй като имах преди така половин година една случка, в която осъзнах, че аз вече нищо не съм научил и сякаш вече знам всичко, което трябва да знам. Но определено смея да твърдят, че хора, които дали имат някаква травма, която не могат да преодолеят и тя а, води до повторяеми грешки в живота им, дали хора, които се чувстват притиснати от обстоятелства или дори щастливи хора, които искат да усетят а, а, любов а, от а, така, природата, а, има какво да се вземе от тия неща според мен. Много е важно, знаеш ли какво? Да вярваш на халюциногена и да имаш абсолютна убеденост и в собствената си а, трезвост и увереност в собствената ти психика. Защото да. ако О, тръгваш с нагласа, че тук ще ми стане нещо, тук се яди какво си, мале, тук може да ми стане лошо, гарантирано ще ти стане лошо. Само и... един приятел имах, който го мислеше това и се случи с него, така че абсолютен факт. Аз имам опити с микродозинг, нещо, което не съм споделял в канала си, но на края на миналата година, октомври, ноември някъде, преди да започна поредицата едно на едно, имах много труден период. Период, в който въобще не вярвах в себе си, не знаех къде отивам. И наистина това, комбинирано с абсолютното отсъствие от диетата на алкохол и кофеин, ми Възвърна желанието за работа, за живот, мотивацията. Майкродозинга no. е нещо много интересно, което не препоръчвам на всеки със сигурност. No. И е нещо, което трябва да се направи изключително внимателно, изключително кадърно. И в никакъв случай не за а, забавление. No. Не да изпитваш някакви визуализации да предобряш, нали, напротив, използваш го точно за ново начало в живота си. Да. И аз си го дадох точно да. така. Това е нещо, което и аз съм пробвал и в моето ежедневие а, страшно много така увеличи а, моя фокус и всъщност ме възпря дори да не искаш да ядеш вредни храни да приемаш вредни да, така, субстанции, нали а, каф, кафе и алкохол и така нататък и а, след един така период, защото това се прави в рамките на мост, че беше дестина дена аз а, бях нов човек и тук вече е много важно, после пък да имаш дисциплината, това да си продължиш да си го буташ, защото както всичко в живота а, в един, всяко чудо е за три дена, освен ако Uh, не се опитваш да го задържиш, разбира се. Добре, дай да ги разграничим малко, защото има гъби, има ЛСД, има и по-сериозни неща, като Айоаска, DMT, и така нататък. No, okay. MDMA е включително е халюциноген в no. малко по-нетерапевтични не дози, така да се изразим. Uh, <laughs> Интересно. Нека да ги сравним наистина. Има ли някаква разлика между LSD, между гъби според теб? Да. Ами аз виж нямам много голям опит първо това да ти го кажа. Въпреки, че а, съм ги намирал за много интересни, мен също си ми е било малко страха и то, това не, ли не е дейно за всеки ден. А, има разлика. Сега аз, по никакъв начин не съм експерт. А, примерно, в, а, когато а, говорим за LSD, при LSD-то твой така наречен трип, който продължава между 8 и 10 часа, доста дълго време между другото и се засилва, всеки изминал час от самото начало се засилва ефекта, докато в един момент пристигнеш един така епогей, който се задържи така няколко часа и оттам нататък вече слизаш. А, при LSD 3 а контрола е в теб. И ти имаш контрол над мислите, които ти идват. И заради това сякаш е по така а, може да го ползваш за развиване на, на ума, тъй като ти може да избираш за какво да мислиш. А, гъби съм пробвал веднъж само през живота си, не бях особено очарован. Беше все едно се пускаш на някаква а, тиваш по непознат път. и... Е, е... Добре, да, ама контрапункта пък е това, че хората казват, тази гледна точка за това, че гъбите в крайна сметка идват от природата, а LSD е нещо синтезирано, съответно може би гъбите ще влияят малко по-добре и по-естествено и натурално на организма, no. обори би. това. <laughs> нямам, а, нямам какво да оборам, аз като цял съм а, чувал... А, а... И лоши и добри истории от всяко нещо, така че зависи от средата, от нагласата и от вътрешното състояние на човека. И от това при всички положения ще е такова. Тъй като при мен, между другото, с гъбите, когато ги пробах един път, беше когато бях в карантина от COVID, заключено нас. Аз живеех в една къща тогава. Това звучи много тъжно, като трип. Ами беше интересно, между другото, но наистина се почувствах, бях на застанал на оградата на къщата и така с ръцете и викам, аз не мога да излезна. Викам, нямам право да излезна, ако излезна, ще ме хванат. И, нали, това беше по-към края, но а... Нямам особено нали, впечатление а, как, и каква е толкова разликата. Нали, не искам хората да си мислят, че разбирам фото иде. Няколко пъти съм пробвал през живота си винаги с, а, така, с научна цел да успея да намеря някаква истина, която съм търсил дълго време. И, а, както казах и по-рано, мисля, че всички истини, които исках да разбера, съм ги открил и в момента се чувствам по Тоест, никога не си го правил само единствено за визуализацията или за не. Нали, промяната на времето и пространството с някаква свръхцел, свръхзадача. Абсолютно, абсолютно. Това е винаги бомба. Изключително е важно е да го казваме това отново и отново. А, халюциногените също са изключително предразполагащи към параноя, особено ако си на публични пространства, партита и така нататък. Абсолютно. Много е лесно да изпаднеш в подобно настроение с нещо подобно, защото много от лицата около теб започваш да ги виждаш по много различни да. начини. И не? другото е, че ми се е на мен, че като ходя и всички гледат мене. Все едно съм някакво извънземно. Пасическа параноя. Да, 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 да. Но е много важно да се отбележи, че по принцип не са опасни а, като вещества. Тоест .е. няма човек умрял от свръхдоза доза от а, психоделици. Точно, да. а, въпреки това, там вече в ефекта може да бъде негативен в друго отношение. Разбира се, ако изпаднеш в някакъв Някаква психоза, ако не се чувстваш а, готов за това нещо, може нали после да има някакви трайни ефекти върху съзнанието на човек. Да, чисто физическа смърт няма как да си причиниш да изядеш 2 две кила гъби. Да. Просто ще ти е малко по-сложно <същи> в следващите часове. И може би дни. <същи> <същи> да, и може би дни. <същи> може би дни. Ще бъде интересен трип. Да. Интересно е, че нали, това, което не си споменава, е, че с теб имаме а, споделена история. А, ако искаш, ще разкажи, няма проблем. Не, тя... тук, къд, къд сме тръгнали тук да си сваляме картите, яли сме ева в гората, стоя пич. Ами, то беше доста готно и ние разполагахме деня си, бяхме и с други приятели и като цяло беше доста а, приятна атмосфера. Но виж сега, тук така излиза посланието, че нали ние сме го направили за забавление. То далеч не е за забавление. Всеки смысла... от нас имаше нужда тогава да намери някаква истина и и всеки път, между другото, когато съм употребявал халюциногени, след това съм се чувствал вдъхновен. Защо? Защото изживяваш много две важни неща, които в поредицата от думи ние пропуснахме да отбележим. Първото е, че ти можеш да видиш целия си живот от различен гледна точка. Буквално да се видиш от трето лице и да си кажеш, ето тук това е незначително, това пък е важно за мен. И в същото време ти изживяваш и смърт на егото, така нареченото обиране на его. Това е едно от нещата за които съм най-благодарен и това е така нареченото нали Убиване на негото, което то ни продължава така до безкрай, но смеят да твърди, че това доста да ме заземи като човек. Аз винаги съм бил много самокритичен и самоиронизиращ се човек, и това само повече го величи, и така някак се чувствам, все едно съм а, така непробиваем за а, негативни влияния върху себе си, тъй като аз знам, че правя нещата с чиста нагласа, с най-добри намерения. И когато някой дойде така, сказва, нали, вътрешно просто този пич. А, не е разбрал как стоят нещата и затова не мога и вътрешно да се засегна, тъй като знам нали, истинската причина. Не знам защо толкова много хора си мислят, че всичко се върти около тях. Ние дори, които нали, се стараем да изживяваме смърт на егото от време на време, непосредствено с обстанция, по принцип. Толкова много хора наистина си мислят, че всичко е заради тях на тази земя и това е толкова ограничаващо. То е рестриктивно до такава степен, че ти пречи да видиш цялата картина. Да. Ами, знаеш кое е интересно? Забелязал съм, че хората, които се взимат на сериозно, не ги взимат на сериозно. И това са хората, които трябва да ги вземат на сериозно, не ги взимат на сериозно. Ли? Малко стран, странен изкъс, но всъщност е абсолютната истина. И забелязах, че колкото по-малко се взимам на сериозно, толкова повече други хора мен ме взимат на сериоз. И това е един много красив а, така елемент от а, цялата картина, тъй като виждаш, че когато започнеш да правиш нещата от ръка и да даваш и да не мислиш за това ти какво ще вземеш и както казах и по-равно, нали, не правя поне аз нещата, а, с които се занимавам за парите, тъй като а, не, ми е, не ми е належащо, просто не съм в такъв а, момент и тогава нещата започват да случат. Ако много искаш да се случи и го правиш заради това, то няма да, да има подобен резултат. Ванка, като те гледам и не знам, че си ми приятел, първата мисъл, която би ми минала през съзнанието е, че вярваш в конспирации. Вярваш ли? Ми, не. В смисъл... Аз... Альтернативни истини. Зависи какво имаш предвид. Аз по принцип съм на тезата, все повече, която се вижда е, че има силна вероятност да живеем в симулация, което звучи абсурдно. Както и да го погледнеш. Няма как това да го обясниш и да звучи рационално. Ние виждаме дори в момента как се, засилват, как се засилва технологичния прогрес и вече започваме да създаваме живот от нищото. Кои сме ние да казваме, че всъщност ние не сме създадени по подобен начин. И даже, между другото, много добре а, ме пита, исках да разкажа една много интересна така. То е не история, по-скоро концепция за това как според мен работи Вселената, което мисля, че би обогатил нашите зрители. Ами, давай, допускам, че ще кажеш теорията за това как всичко върви към хаос, от а, към безпорядък. Да. Ние се. Тремим да направим някакъв ред, но Вселената винаги работи към това да се, да. Да Почти, се случва хаос. Почти е така, в изключително а, няколко, само в няколко изречения, да. практически точно както а, смесваш кафе с мляко и в първия момент е абсолютно разделено, в втория момент се образуват някакви вече форми и накрая става сив цвят, кафяв, А, Така и е работи Вселената. Самото си начало е било а, абсолютно липса на ентропия, пълен порядък. Крайната цел е абсолютен безпорядък, хаос, всички елементи са разделени на най-малките си частици, нали, държа да отбележи, че аз съм учил физика в университета и подобен тип природни науки, така че имам да как точно изглеждат тези неща. Мисълта ми е така, че според мен живота на самата Вселена а, се случва само единствено в този а, момент по средата, докато те още се смесват и образуват някакви спиралки. Това е момента, в който самата Вселена се изражда, и ние хората, в частност и животните и всички живи неща, са едни агенти на Вселената, които са тук за да осъзнаят Вселената. Как работи и след като умрат се връщат към колективното знание на Вселената и в крайна сметка, цялата идея на Вселената е тя да а, види всичко и да си замине безславно. Тоест, какво? В един момент нищо няма да го има, така ли? Еми, да, то чисто научно хората вече са го доказали, че отиваме към а, момент на максимална ентропия в. Който всичко е една просто сива магла, няма нищо по-едро от, може би, една планкова частица. Това звучи е... доста тъжно. I mean... Ами. добре, нали има една теория, която казва, че Вселената не спира да се разширява. Така ли е? Да. Интересно е, че пък. А, какво има отвът нея тогава, щом не спира? Значи сигурно има нещо отвът нея. Което е различно от Вселената, щом тя се разширява. Да. Нали? То няма как. Да. Представям си нещо, разширяващо си, има поне някаква граница на него. Това да. е отвъд. Него? И тук вече навлизаме в конспиративните теории. Нали? Ами, <сък> давай, давай, интересно ми. Е. Виж, аз не мога да знам, но това, което е интересно, защо съществува, нали? защо има живот, е защото ти се опитваш да спреш ентропията. Ти постоянно ядеш, опитваш се задържиш, то механизъм всички растения превръщат светлината в енергия и ние задържаме. Та ентропия, т.е. се борим с това разлагане. А, това са всъщност живите организми, са нищо повече от а, един преобразовател на енергия. Какво вече има отвъд Вселената, са неща, които няма как да говорим за тях, без да е абсолютна спекула. И тук вече доста квантови физици спекулират във всякакви направления. В частност, има който не е такъв. А, има интересни размишления за теорията за симулацията. Uh, неговата е базирана всъщност на това, което той вижда в нашия технологичен прогрес. Uh, по всяка вероятност ние сме в някаква и проведка и някой направи някакъв взрив и ни наблюдава в момента как. А ние сме опитни зайчета на някакви да. извънземни. Ние, това сме мисли в тази... мъск. ние сме в тази чаша с млякото и кафето и някой в момента гледа и А това е официалната теория uh, на. Не, мъск. не, не. не. Uh, но съм ч... слушал много негови uh, изказвания и горе-долу е в абсолютно в това направление на мисъл. Ами то не е невъзможно. То със сигурност не сме сами в Вселената, но не знам дали някой ни наблюдава. <сък> а, със сигурност няма да тръгна да ни изнасят, защото ние сме толкова неразвити все още като, <сък> като популация и. Да. Как беше? Като вид? Като, като вид. цивилизация? Да. Като цивилизация, да. да. Ние дори още нямаме планети в а, на портфолиото си, да. Да, да го кажа като криптоманяк. Да. Знаеш ли, кое е интересно? Имаше една, една скалата на Кардашев, се казва, и тя е скалата на, на цивилизацията. И ние в момента дори не сме. Те са от 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ние дори още не сме едно. Защото едно е, когато използваме пълния потенциал на планетата си, което ти знаеш, мисля, ние само слънчеви панели да сложим на много повече места, ще захраним практически. Имаше една картинка на един много малък участък от Сахара, с целя да е в слънчеви панели, и това би захраняло цялата Земя от към електроенергия. Стига, бе. И толкова защо не се прави? Толкова ли е скъпо? Еми защото в момента най-богатите хора са тези, които държат петролните находища. Ето е, петрол ще свърши рано или ами ще свърши, то затова тук вече те започват да инвестират в такава инфраструктура, така че те сега пък да са първите, които ще го направят това. Нали искат в същата ниша да продължат да бъдат първи, просто искат да си изтощат ресурса, защото имат още какво да взимат. Знаем, че повечето войни са базирани на а, наличието на нефти на ходища в определени държави. Но за тази скала на Кардашев, тук вече първата е нали, а, за абсолютно обработане, вече втората е да използваме а, слънца и всъщност звезди, а, да сме на няколко планети и третата е вече да а, се движим а, в пространство. И то беше обяснено много така нагледно и изглежда да ти кажа все по-възможно това да се случи. Uh, пак повтарям с uh, напредването на изкуствения интелект, тъй като знам, че там банален с повтарянето на едно и също през uh, този подкаст, но най-интересно нещо, което се случва в момента е uh, как точно се развива изкуственият интелект и така нареченият AGI, което е uh, Artificial General Intelligence или uh, изкуствен, uh, генеративен или генерален интелект, което означава изкуствен тек, който uh, практически е жив който може да стои тук да си разглежда и да каже аз отивам навънка да видя какво става. да, Да, който сам взима решения и по принцип а, кое е интересното на това нещо е, че преди а, а, 2015 година в един много интересен форум се, а, един експерт на AI пише една уникална дълга статия за въпросния AGI и кога ще престои така нататък той прави прогноз от 50 години. А, 5 години по-късно прогнозата слиза на а, 38 години. Една година по-късно от, от експерти, слиза о, от 38 на 18, после слиза на 8 и слезна последно на 2 години. Тоест, той имаше едно а, все по-бързо, ние имаме грешка и грешката дори се коригира все по-бързо. За прогноза, Тоест, ние нас не ни бива, хората, не ни бива Прогнози. да правим. И знаеш ли е? защо не ни бива? Чувал ли си за а, втората половина на шахматната дъска, така наречена. Много интересна история че когато е измислил а, играта шахмат, а, а, човека от Индия, императорът е видял играта и му е харесала много и а, го е извикал да му предложи богатство за това, което е направил. И казал, какво искаш да ти дам нали, в замяна на, на тази интересна игра и той е казал, искам а, на тази дъска с, а, нали, на шахмат... А, да започнем от първото поле, да сложим едно зранце, на второто сложим две, на третото четири, на четвъртото осем и така да се отвояват на всяко следващо. И в интерес, и той казва добре, и ръцете. И така до края на дъската, нали? Това е идеята. Е до края на дъската, колкото полета има, толкова да ги отвояваш. Той казва добре, зранца ти говоря, не ограми. И се оказва, че чисто математически, още на втората половина на дъската започват да стават толкова големи стоеностите на зранца Орис, че дори вече към последните, човечеството колективно не е а, все още добило толкова Орис до ден днешен, че той да може да му го даде. Какво говори тази история? Че хората са много а, зле в правенето на прогнози в логаритмичен аспект. И затова не ни бива в това да предскажем кога ще дойде AGI и изглежда, че ще се случи и до няколко години. Добре, на мен ето това ми звучи абсолютен sci-fi, абсолютна конспирация и ме връща малко във времето на Терминатор 1 и 2. в а, време, в което машините започват да се управляват сами и да ни вършат пакости. До каква степен е възможно това е да си оговорим искрено? Ох, до няколко години това ще е факт. Ти, а, не знам, аз следям много от такива конференции и канали за изкуствен интелекти и вече в момента пуснаха един робот, а, който има дори чат GPT-4, което дори в момента е, абсолютно те дори чат GPT се срамуват от тяхната четворка в момента, тъй като те имат вече много по-мощен алгоритъм робот. А, който стои на маса, човек му говори, може ли нещо да ям, да, му ябълка, взима чини, може да се мести. Вече сме много близко до този момент и имаме възможността. Ти защо мислиш, че в момента Nvidia, компания, която се занимава с видеокарти, стана трета най-голяма компания в на света и скоро ще стане най-голямата, според мен. Тя е почти голяма, колкото Apple и Microsoft. А, тя се тя удвои, е третата, значи, да, Тя се отвои от 1 трилион Даже беше преди година и половина беше 400 милиарда като капитализация. В момента е 2 трилиона и половина почти. Аз да купуваме Nvidia. Това ами е. то свърши вече. Свърши е работата. и защо става това нещо? Защото, а, така се казва на, на, на че го кажа, пазара е forward looking. Тоест пазара вижда какво ще стане. Те вече то трейд е изигран. Тоест хората са им дали парите и у нея са почнали вече да правят новите чипове. И те сега избухнаха с скандални чипове. Тоест ние имаме, вече ние имаме мощта за изкуствен интелект. В момента проблем, който изкуствен интелект има е токът. Тоест, ние трябва да решим този проблем и в момента, тъй като ние ще имаме възможността, богати хора ще имат такива роботи, които ходят тях, но те ще трябва да стоят да се зареждат като проксмокачките роботи в къщи. Господи, Боже мой, но, човек, но, аз но, да довърши. А, мисълта ми е, че когато решим проблема с тока, тогава вече това ще стане масово. Интересни години предстоят. Много. No както и да го погледна, както и да го оформя. Наистина сега за опасности, за човечеството не знам, но това е... аз само като видя колко неща се случиха за няколко години. Да, а ти дори си извън, нали, тази среда, да кажем, и пак стана достояние за тебе цялото това нещо. О, разбира се, да. Бе, ясно е, че ти следиш нещата много по изкъсо. А какво можем да кажем за чувства при тези Роботи и технологии. Може ли да се появят такива неща? Те е ясно, че ще вземат някакви решения от само себе си, може би в един момент. Обаче, какво става, когато да не започнат се влюбват вече и да стане всичко като в The Creator, нали? Създателят. Той е холивудски, леко бозав филм. Да. Ами аз не знам дали чувства наистина може да има някой, но какво, нали, първо да започнем, какво е чувството. А, някаква вид, някакъв вид химична реакция в теб, която... Те подбужда да искаш да направиш конкретно нещо. Нали? Така я го кажем на по-прост език. А, при изкуствения интелект той със сигурност няма да може да изпита така болка, нали? като на тебе ти стане гадно за нещо и ти си, о, нали, това е гадно, или като ти стане хубаво да изпиташ офория. Той ги няма тези химикали в себе си, но а, той може да те заблуждава и да ти казва това, което ти искаш да чуеш, а, за да ти задоволи нуждите, нали, като човек. И ти вече можеш да започнеш да си превързваш към него и да му, да му вярваш. Те ще стават и AI секс кукли, според мен, след време. Вътре метал, отвън ще му слагат някакъв силикон и ти така си имаш и приятелка. Да. За жалост, и това е истина, защото аз лично не харесвам тази така извратена част на човечеството, която все повече сякаш излиза на почет и която мисля, че е и голяма причина за предстоящото евентуално падение на човечеството, тъй като ние а, започваме да си губим центъра и да забравяме ценностите си. Та индустрията по всяка вероятност ще бъде доста успешна. Ти като виждаш как в момента имаш един много смешен мим в Twitter на един супер депресиран човек, чиято физиония е дори не мога да направя, който пише: когато видиш онли uh, фен uh, момиче да си купува петия апартамент, а ти нямаш пари за мляко. <laughs> и нали, то си е малко или много си е, uh, си е. баш така. <laughs> Се е баш така. И виж кое е интересно. Кои хора нали, започват да стават богати, те са тези, които ще диктуват и какво ще е актуално, така че аз а, и трябва да се боря с това нещо и съм тук да го направя. Ванка в този канал най-често гостите рано или късно започват да говорят за Бог, не мога да ти кажа защо, се нацелям някакви много вярващи хора, с теб за първи път правя альтернативен разговор за AI, вселени, края на човечеството ако щеш, обаче пък къде остава Бог? Кажи ми, моля ти, се, как виждаш тези концепции? Вярата от една страна и Вселената, която постоянно се развива, развитието на технологиите. Това са толкова несъвместими сами по себе си величини. И как едни хора вярват пределно много на едната величина, и други хора пък пределно много на другата. Къде остава вяра в един такъв момент? Има ли я въобще? Има ли Бог? Това е много труден въпрос. Аз такива да. Дали има Бог, Ам, не съм човека, който може да го каже. Аз бих казал за себе си, че израснах дълги години като човек, който вярва, в последствие се отдадах на науката, там започнах да вярвам, в малко по-широк спектър на нещата. Това, което лично аз мисля е, че човек трябва да има някакъв вид северна звезда, която го води, и тя да, е, да носи в себе си всички ценности, които а, кара човечеството да се обича и да не се наранява и да не разрушава всичко около себе си. Очевидно е, че последните години, може би десетилетия, се движим в малко по-различна посока и нали, ако трябва пак да обърнем разговора по така политически, до голяма степен. Това е също причина за конфликтите между блоковете, които в момента изграждат света. Какво да ти кажа? Аз поне вярвам в това, че трябва да имаш ценности и да милееш над нещо, защото така няма да разрушиш всичко, за което са се борили нашите предци. Не мога да го кажа по дълго дори. Това е. Има много хора, които търсят истината цял живот. И това ме замисля, че може би няма една ултимативна истина. Понеже за един човек всичко е създадено от Бог. За друг човек всичко е създадено от големия взрив. И може би просто с тези различни концепции трябва да се научим да живеем един с, с други. Включително пък има хора, които все още вярват, че Земята не е плоска. А, .е. земята е плоска. <laughs> Ти да не си един от тези. Не, аз не съм флатър, все още. Но и аз си вярвам в някакви неща. Няма спор. Знаеш, кое е интересно? Един приятел ми каза нещо, в което много, така, с което много резонирах, беше не вярвай на този, който е открил истината, на този, който я търси. И хората, които обикновено са най-вокални и а, внезапни и крайни, са тези, които парадират, че са я открили и че ти трябва да слушаш те какво ти казват. Аз затова по принцип много не харесвам разговори с хора, които сядат при мене и са едни такива слушай какво, слушай сега как стоят нещата. И никой, който седне така да ти го каже, не може да ти каже как стоят нещата. Аз вярвам в това, че ти трябва да търсиш истината до края на живота си. Това е единственото нещо, което не трябва да спира, защото и това е нещо, което държи и жив. И това е една друга а, източна философия за Икигай и защо хората а? в Япония живеят толкова по-дълго, защото те намират смисъл до най-късните стадии на своите старини, в малките неща от живота и... Тази цел, която има човека, тя го държи жив. Когато. И това е нещо, което ме, ме притеснява в българските по-възрастни хора, е, че са се отчаяли до голяма степен по много причини, разбира се, основателни повечето, и а, те загубват смисъл и затова и а, може би има и доста хора, които живеят по-дълго, но не живеем със сигурност толкова дълго, колкото бихме могли или колкото живеят в Япония. Това беше всъщност първата книга, която прочетох след Survivor и ми направи толкова силно впечатление за тази нали, тяхна идеология и техен прочит към света. Особено след като бях изживял допамин детокс и да. нищо, никакво удоволствие два месеца. И това е първата книга, която разгръщам. Хора, прочетете за Ikigai. Не случайно хората, които изповядват тази настройка към света, която включва в себе си точно да. Правиш това, което искаш да правиш, и в същото време да преследваш нещо м, дългосрочно и да си имаш просто една пътеводна звезда, както госта каза Северно Сияние, да кажем. Та да не случайно хората на полуостров Окинава в Япония точно. са най дълголетните в целия свят. Да. На второ място мисля, че бяха на остров Сърдиния в Италия. И в Гърция такова място. И в Гърция, и в Гърция място. също, да. Което е точно тук, като е нас. Аз сега си направих един списък от а, книги, които задължително искам да прочета, съвпаднаха доста, Тоест, прочетох първо списъците на двама-трима любими подкастери. Ария um, Весио, сигурно си го гледал, Modern yeah. Wisdom. Да, в смисъл, това е просто такова качество, дето тук в България доста време ще мине, докато направим нещо подобно. Само в този канал може да се намери. Боже мили, като си каня приятелите, с които си говоря за гъби, едва ли. Но въпреки това, поне все пак натам там се стремим. Та тия пичове са си направили всеки по-отделно свои списъци с книги. И една книга, която беше супер препоръчена от няколко подкастера, беше, сега забравих името дори, но започваше с longevity, т.е. дълголетие. Цяла книга за това как ние да сме дълголетни, да. защото дълголетието и цялостната визия в живота на човек, на къде върви и какво иска да постигне и да е съответно и трудолюбив, много важно понятие да, също. Точно. Това е мързел въпрос, трябва да го забравим. И тези няколко неща, като се преплетат, и мамка му, тези хора живеят по 100 години. Да. А, знаеш, аз страшно много се възхищавам на моята годиница за това, че тя природно е човек, който носи кигай в себе си. И тя е така, сякаш се движи по-бавно в пространството, обаче винаги на време за себе си намира някак някакси правилния подход за всичко и аз така имам много да, да уча от нея за тия неща. И в последните а, години бих казал, че с подобни теми, които изгряват все повече в публичното пространство, и, а, така получих доста голямо желание да се развия в посоката на това да имам по-здравословен и дълъг живот, който не е само храна а, и някакви практики, ами е всъщност и нагласа и те са много неща. И честно казвам, Uh, това е най-важният съвет, който и единствения, който мога да позволя да дам на хората. Който е, не е финансов съвет, да. да той припължи... е житейски и приятелски съвет към хората, всъщност да продължа да uh, се развиват и в тази посока, тъй като, може би, тя е най-важна. Това е прекрасно, че си намерил годиница, братле. В смисъл, да. наистина това е нещо, което живот и здраве трябва да се случи на всеки мъж, който се стреми към нещо и да се спре с глупостите за така еднодневните преживявания. Има ли някаква взаимовръзка с това, че ти си страшно успешен в крипто? Не. Аз приятелката ми я срещнах нали, тогава приятелка преди това и всъщност тя никога не е имала не да кажем, огромен интерес от това, с което се занимавам. току има. Нито е разбирала на всяка цена. И честно казвам, това е за голяма причина, а, нали, може би, до голяма част причината за това, че имаме успешна връзка, тъй като ние се и допълваме много добре. Тя също си има а, свой бизнес и всеки се развива, но а, просто, когато две души с подобно мислене в подходящ момент се срещнат, това се случват чудеса. И между другото е нещо интересно, което трябва да кажа на, на хората е, България има нужда от деца. Ние имаме нужда от повече хора. Нямаме хора. Сега, един вариант е да започнат да се връщат от чужбина и ще се върнат доста хора, ако се върнат всички от чужбина. Милиони, със сигурност но имаме нужда от ново население. И затова, между другото, една от причините, ако трябва да се върна една, една, крачка назад или две, за защо не мисля, че може би Китай е следващата световна сила, е защото тяхното население всъщност, което е най-многобройно, не е младо, ами вече е над 40, над 50 години. И това в една графа изглежда като така една, не дори крушовидна, ми като някакъв пумпал изглежда. И когато това почне да се мести нагоре, това означава, че следващите години на наследно, почне да намаля. Докато при Индия най-много Хора са между 18 и 25 години. Там е фул с такива хора. И държавите, които се виждат и други в света с подобни а, графики, са тези, които, от които нали, не ще трябва да се предсняваме, но тези, които по всяка вероятност в следващите десетилетия ще бъдат тези, които ще имат и по-голямо влияние. При България нещата изглеждат до голяма степен, като при Китай което означава, че дори ни очаква още един а, спад на население, освен ако нещо не се случи в най-скоро бъдеще. Прекрасно е, че повдигаш тази тема и светваш тази лампа, защото аз самият съм говорил много често в канала си. уникалният проблем, който имаме. Ние сме една от най-бързо изчезващите нации в целия свят. С удоволствие бих направил няколко деца. Да има една. <съква> Дай че ми се върже на глупостите. Мо, моята мечта са три. Трички. No. Супер, да, да. То трябва да да имаш малко повече от 2.05 ли нещо такова, за да си в положителен приръст. Ако... трудно мога да имаш точно 2.0. Да, 5. да, да, прав си. Но ако всички имат по две деца, в цялата държава, пак няма да има положителен мисъл. Да защото всичко се случва, нали? Някои не успяват да продължат своето не. поколение, нали? Който кой е хора имат а, три деца, нали? Малко. Аз в тази връзка ще да разбера, че сега, нали, последните 8 дена пътувах из България. В момента снимаме един документален филм, който вече е готов, нали? Но трябва да го така обработя и се запознах с хора от моето общество а, и срещнах доста интересни хора най много ме изкефи едно... Много хора ме изкефи, ако трябва да съм честен, но един пич, който живее в Велико Търно, който всъщност има три деца и това ме трогна много, защото е една идея по-голяма от мене с една или две години, вече обаче вече има три деца това. и аз викам, вау, нали, някакво това и такъв е един позитивен, щастлив, смирен човек. Това ме впечатли особено, е такива хора да има повече, които да и изграждат децата с ценности, защото другото, което е пагубно за, нали, от една страна трябва да имаме деца, от друга страна, ама децата не ги отглеждат правилно, нали, това сега е другия и всички са на тикток от а, три годишни, и, нали, какви неща почват да правят, а, нормално е ние, както нашите, а, така, родители или малко по-големите от нас порицават нашето поколение, ние така да порицаваме по-малкото до някъде но истината е, че социалните медии не влияят особено добре чисто на мозъка на човека заслабват едни функции, които са доста необходими, за да се изградиш като пълноценен човек и е, трябва всеки, който прави деца да има а, със сигурност предвид, че не трябва да ги допуска до а, телефони, защото в Китай TikTok е направен да е образователен на запада е пуснат е деструктивен и да вкарва едно мислене. Това е много интересно. Ти знаеш ли го това? Чувал съм го, даже го чувам сега за втори път. Да. И какво искаш да ми кажеш, че тикток в Китай е само с качествени креатери и няма простотия, да. така ли? Ами така съм чувал, но доста така известни хора, които и са живели в Китай дълго време, го казаха това нещо и имаше и някакви там доказателства за цялото това нещо, но е то се вижда, че това е една тиха война, защото интересно е да се отбележи, нали, всички казват, че има ли Трета световна война и така нататък, доста така табу тема, която със сигурност нали, не искаме да повдигам, но има 5-6 вида войни. Общо а, има така наречената гореща война, която е с оръжия, има а, а, кибер война, има. Хибридна а, война. Информационна за, война. За която аз така много да. светвам лампата. И а, другите бяха, сега може би не мога да сети, но са 5-6. Та ние практически сме във всички, освен в гореща. И тя война, това е войната, която е за е, промиване на мозъка по един такъв начин на цели цивилизации, цели нагласи на огромни групи от хора, които сами се разрушават заради това, което им е пуснато някакси отгоре. Аз самия някакси съм потърпевщ на тези събития, просто защото опитвам все пак да качвам някакви изрезки от разговорите, които водя в канала си в ТикТок и ричате е много по-труден, когато се опитваш да дадеш някаква различна стойност от да. <към> конспирации, кючеци, тъпи чаленджи, в които си удряш яйца по тиквата, нали, или разсягаш някакви гуми или желета или нещо подобно. Въобще... Сякаш нарочно се бута това нещо и ти не можеш да се сърдиш, но просто това е страната, на която сме избрали, това са ни обстоятелствата и така нататък. Но пък за това всеки от нас има възможността не като много се дразна, като чуя да изгубихме държавата, не става, това е онова. Аз съм на мнението, че силата е във всеки един от нас и отговорността е във всеки един от нас, той да направи максималното, което може да направи за себе си и да помогне на другите, за да а, живеем в по-добра среда и да имаме бъдеще, така че и имай предвид че Тая държава няма как да тръгне нагоре. Ако, примерно, имаме хиляда влогера, дето говорят същото като мен. Образно. Но ще тръгне нагоре, когато има хора от различни поприща с тази идея и с тази кауза. Защото ти си корено различен човек от мен, а в същото време вяраш в същите неща. Това наистина как трябва да се създават деца, трябва да се вдигне тази държава и на демографско ниво, и генерално като труд в самата нея, а не просто да бягаме и да си търсим единствено благополучието в чужбина. Аз всъщност не знам твоята работа, ти можеш да си я вършиш от всякъде, доколкото ми е известно. Да. И в същото време ти си избрал да я вършиш тук. О, да, аз никога няма се махна от България и нали затова и започна и разговор с този бункер. Предпочитам да съм тук и да имам бункер, отколкото съм някъде друга. Ли, нали? И да нямаш бункер. Но там пак аз мога да имам, нали? Обаче по-добре е тук, нали? А, харесва ми страната ни, е страшно много ми харесва, хората, история имам тук, дори пак във връзка с документалния филм се върнах в блока, от който съм отраснал в Стара Загора, в последния квартал, Железник, поздрав на всички, които са от Железник. А, и ми стана едно мило и драго и просто за аз милея за нашата родина, Смея да твърдя, че на по-така късна възраст ми дойде това самосъзнание по много причини, но със сигурност е доста силно и а, виждам, че има в интерес на истината засилване на хората с такова съзнание и това ме наджда. Има доста неща, които мога да кажа по тази тема. Доста от нещата ги казах даже на една лекция на скоро в УНСС, където говорих точно за... Тази дума, родолюбие и как тя започва да се обесценява заради едни други хора. Едни хора, които не припознават тази дума с едни чисто безкорисни подбудия, напротив, искат да капитализират от това нещо. До такава yeah. степен, че вече като се чуе патриот и ти си представяш нещо гнусно, отричащо, мразещо, а очевидно Хора като теб могат да направят някакъв по-друг път и да наложат по-друг наратив за, за тази дума. Mm -hmm. и, и въобще за тази идеология, защото наистина вярвам, че ние можем да направим някакъв модерен патриотизъм, така да се каже. Наистина mm -hmm. този, който е различен от това, което виждаме в публичното пространство. Такъв, който подкрепя хората около теб, който чете, който се интересува. Който е просветен патриотизъм, а не това, което виждаме в момента. И, и ми е малко гнусно да ти кажа, че така завиха нещата у нас. И позволяваме все още тези хора, със своите си нагласи към света, да повлияват останалите. Защото, даже мога ги сравня и с енергия. Това е най-изключително ниска енергия, брат. И тя е доста и тази ниска енергия и в политиката. И не случайно аз самият реших малко да позавия от тази посока в. Канала си, защото аз самият се почувствах изхабен. Yeah. И няма ултимативно правилен отговор, си мисля. За това на, на къде трябва да се върви. Да, ми, пак казвам, нали, че. Силата е във всеки един от нас, в интерес на истината, има една друга графика, тъй като нали, аз съм човека на графиките, за всичко мога да ти изкарам графика, аз не само за крипто гледам, е за това, че вече започват да, нали, да умират по възрастните поколения и така се прехвърлят парите в по-младите. И ние сме вече, нашето поколение, тъй като и 12 сме 93 набор, вече парите са на нашия прак. Тоест, а когато дойдат парите на твоя прак, и ако ти си от хората, които успят да се добърят до тях, ти си от хората, които диктуват а, как стоят нещата. Не само това. Ние буквално издържаме останалите слоеве в обществото. Ние сме трудоспособния. Uh, слой, нали, uh, който работи постоянно. Не, създаваш и бизнес възможности yeah, като си видя данъците и осигуровките, това всичко отива за пенсионери, за uh, учители да могат да ходят, нали, децата на училище. Така работи просто економиката. Да. Но мисълта ми е, че uh, сега повече от всякога, особено ако нашите зрители в момента са около 30 или малко на 30, вече те трябва да се чувстват още по-отговорни за това какво се случва и аз пак нали, повторя, за мен не е решението в протести или дори на всяка цена може би ще прозвуча досадно за други хора в гласуването, въпреки че аз изпускал съм някои гласуване, а хора да гласувам, по принцип всеки път се колебая, не съм особено решителен в своя глас, но за мен е промяната е в това всеки да стане максималният човек, да добие максималните способности да, е, да направи експанзия на позитивна енергия. При мен това поработи, аз съм изключително щастлив човек и всичко, което пожелах до този момент в моя живот, ми се случи. Или иначе, казвам, къде си тръгнал да правиш държавата, ако не си си оправил леглото. Първо. Абсолютно, това е много крилата фраза. А, не случайно аз в Последната една година след Survivor отдавах толкова много внимание и време на собственото си развитие и на преборването на някои вътрешни демони, за които за някои съм споменал в канала си, за, за други не съм, но наистина се чувствам все по-уверен и все по-силен, именно защото съм спечелил тези вътрешни битки. А виждаме хора, които са тръгнали да оправят държава, тръгнали са да оправят не семейства, общества, а света. Само, а само като го видиш, ти е ясно, че леглото му от тях не е оправено. Да, брат. И това са хората, които и теб те хулят в коментари, и мен ме хулят в коментари, и не става дума за това, че има хора на различно мнение. Прекрасно е да има. То за това сме демокрация. Защото ако бяхме в една диктатура, всички ще да а, пляскат на суприм лидера и да се кефим, нали да колко е велик. В същото време, Uh, това беше uh, един много силен лав. Демокрацията е и политиката съответно е разговор между несъгласни. Така mm -hmm. трябва да бъде. Това е супер. Обаче като видиш наистина един човек, който по-скоро се карва толкова отявлено в тази разлика и иска да извърти нещата така, че ти си еди какъв си, еди що си, то това как един такъв човек да се развие? Той въобще не може да види в себе си големите въпроси, големите питанки и проблеми. И всичко това е защото този човек в себе си е човек, който мисли, че е открил истината. И пак ти казвам ако се вземеш на сериозно, не те взимат на сериозно и, ако... и не вярвай на хора, които си мислят, че са открили истината на тези, които я търсят. Защото този, който я търси, е отворен към комуникация и той е човек, с който може да се работи за разрешаване на даден проблем. Нали, трябва да има кооперация между хората. Аз а, и в, в моят случай с моят канал, аз всеки ден получавам съобщения по над 30-40 човека. На всички отговарям. Когато смогна, винаги гледам да отговоря. Има много хора, които не се съгласяват с мене. И в крайна сметка, честно казвам, аз съм горд с това, че успях да превърна моите хейтери в приятели. Имам хора, които в момента дори са ми модератори по групите, които преди крайно не се съгласяха с мен и в момента сме, намерихме общата земя. И това е в основата, ако не на, не знам каква демокрация, но на сътрудничество и изграждане на нещо значимо. Когато различни хора се съгласят да не се съгласят или успеят да си поговорят, да отворят канал за разговор и да стигнат до някакъв консенсус и продължат напред, тъй като няма едно нещо, което е важно. Няма и две, те са много. И в крайна сметка трябва да се разрешават тия неща, за да се а, стига до някъде. И не само, нали, казваш хора в коментари и така нататък. Нали, аз поне нали, не мисля, че получавам толкова много такива коментари, но за хората, които имат някакво значение, които управляват държавата, ако той нали, не си оправил легото от тях, тогава вече малко преценително и не можеш да ходиш да му правиш подсечки, нали, да си мислиш, че си по-добър от него, защото в някакъв момент някой ще дойде на тебе и си да направи подсечка и ти ще кажеш, не е честно, ама ти си го направил на него, ами начинае ти да толкова много да се развиеш, толкова много да успееш, че в един момент а... успехът ти да говори само за себе си. Да станеш незаобиколим фактор, така да се каже. <laughs> Силно, не съм го чувал, да. Идват избори, между другото. Така. Да, а, за пореден път в последните няколко години на всички вече ни е гнусно да гласуваме със сигурност. Всички сме супер а, така, дори обезверени аз топ водещ по BTV нали, Светли, в своя коментар преди една седмица, беше казал: а, за първи път тук искам да съм позитивен, обаче, нещо не мога и не знам какво да кажа. И наистина влизаме в една много, много неприятна спирала. И въпреки твоите убеждения, че можем да сме много по-полезни, както и моите, когато инвестираме в себе си, и преследваме нашата най-добра версия. В същото време, не ни коства, успоредно с това, ние да сме и отговорни граждани и малко поне да се запознаваме с реалността и да правим избора, както аз обичам да го наричам, на по-малкото зло, когато отидем до урните. Да, някои хора не обичат този израз и той включва в себе си известна доза негативизъм дори, но мисля, че така много хора повече биха се припознали със своята отговорност. Да, наистина звучи обидно дори към всички кадърни хора в българската политика, но дори аз ще отида с едно такова изречение този път на тези избори. Ти мислиш ли да отидеш да пуснеш глас? Ами, въпреки, че не съм мислил за кого да гласувам, смея твърде, че бих отишъл, нали? Със сигурност апелирам всички граждани да отидат да пуснат своя глас. Това е е много по-добре, отколкото да не го направят, нали? Започват там. Припомням, между 6 и 9 и юни ще има по всяка вероятност избори 2 в 1. Тоест, не само за нашите 17 евродепутати в Европейския парламент, а и, очевидно, поради стеклите си обстоятелства, нали, ще имаме и ново правителство т.е. нов парламент в България, последствие, в последствие, дай Боже, някакво правителство, но така най-вероятно ще има избори две в едно. Знаеш, аз, тъй като съм така леко, нали, апокалиптично настроен, виждайки, или поне мислейки си, че виждам голямата картинка на, в глобален план, а, в момента, въпреки това, виждам цялото това гласуване, малко като да ремонтираш кола преди катастрофа. Ммм... Някак си губи смисъл, особено ако ти коства нещо, сега не ти коства нищо да гласуваш, разбира се, въпреки това а, нали, обаче го виждам, че малко или много трябва цялата система ли, да се смени, а, за да започнем отново, а, със сигурност не казвам как трябва да стане, не казвам и кои хора са зле, кои са добре, не съм а, политик, нямам право да се изказвам, но си мисля, че в, глобален план ще тръгнат нещата в определена посока и ние тук сме като постфактум се случват някакви неща, така че това е. Брато, все пак ще искам и да те върна на този документалния филм, защото не сподели достатъчно. Кой въобще тръгва да прави документален филм за българите в днешно време? Особено човек, който има толкова сериозни постъпления в крипто. За какво ти е да го правиш това нещо? Да, в интерес на истината не е нещо, което беше а, на първо място като необходимост, но един мой много близък приятел, може би най добрият приятел, каза, че според него има сериозна нужда това да аз да обиколя България и да се запозная до голяма степен с така кибер хората на България, като разбира се срещнахме и други случайни хора и така нататък. Филма който заснехме, всъщност цели да покаже амбициите на гласата на както различни прослойки в обществото, така и различни възрасти, различни мечти, но практически обединени от една кауза, и това е финансовата свобода от крипто, всеки вече разполага с нея по различен начин. Минахме през доста градове всеки ден с целият багаж, първо от София, Пловдив. Стара Загора, Малко Търново, Бургас, Варна, Велико Търново. А, спряхме на Бузлуджа. О, там пък защо? Ами искахме да снимаме, но попаднахме на Магла, на тъмно време беше, късно имаше и сняг, всички лоши неща на едно място и после отихме в Банско. и имахме насякъде срещи с хора, уник, уникални хора, както казах, срещнах. А, идеята на филма е да чуем различните истории на различни хора и така малко да се изслушаме, както се казва, защото много от тях имаха какво да споделят и какво да кажат и тези гласове остават нечути и аз с моята скромна трибуна а, бих се радвал да, да дам така възможност на тия хора, пък и ще се получи интересен филм. Ама хубаво да ама аз сега не разбрах каква е, какъв е основният замисъл на филма? Ами виж, а, защо това нали, е труден въпрос? Защото той е, документалните филми няма сякаш начална точка, някаква голяма мисия, превратен момент, както в филмите. Тук е по-скоро... Абе, имат си, да ти кажа. Гледай филма за Навални, ако не си. Там е направо се гледаш кино като кино. Гледал съм го филма да. Да, за Навални. А, тук е малко по-така генеративно хората да видят едни други да се слушат и да разкажат техните интересни истории, които всъщност бяха и някои от тях доста скандални нали, по порядъка на нещата, за които говорим днес. Замисъла беше по-скоро за мен и хората, с които пътувах. Аз получих сякаш някакво духовно просветление колкото и странно звучи през този път, защото всеки ден срещи с непознати хора в продължение на близо 10 дена, от сутрин до вечер и чуваш толкова различни истории, толкова различна гласа, аз накрая се върнах като друг човек и сякаш то филм по-скоро беше през моите очи какво съм видял и какви хора всъщност се интересуват от това от което и аз се интересувам в нашата република. Да, и това ще се излъчи в YouTube. Ти си. Да, това ще се качи скоро в канала. Не знам точно кога, тъй като са 350 гигабайта за обработване. Скандално. Съответно, е Съответно, аз съм и човек, който ще трябва да направи филма. Е, защо? Нямаш ли монтажист? Ще му кажеш тук, брат, дай да ми ги малко накълцаш. За мен е огромно удоволствие да вкарвам емоции, именно за това и си обработвам и клиповете на канала, да вкарвам емоцията, когато аз се в това, което съм заснел. Обожавам обработката, музиката и кадрите, цветове и всички тези аспекти и сюжети и така нататък. Играе с всички възможни видове ефекти. Това именно е и причината, поради която мисля, че и останах а, в крипто дори в случай, а, скучните моменти. Тъй като беше много трудно да си там, докато нищо не се случва, обаче самия факт, че си представях някакви сцени и така нататък, явно това е нещо, което също ме влече. И... Това е, може би, произлиза от годините ми като аниматор преди време. Да, обаче пък няма как да не спомена и волатилността на криптопазара. И това не ти ли създава страхотен дискомфорт? Ти имаш толкова много инвестиции в крипто и всеки момент, ти всеки ден си или много плюс, или много минус. Да. Yeah. Това не те ли стресира, не те ли притеснява хората? Обикновено си слагат един такъв, една застраховка живот, примерно с ед... 1% лихва и доходност и оправя се детски. Да. Ами виж, всичко се свиква, в крайна сметка. А, както има един много смешен лав всъщност в крипто на един много възрастен човек с едни много красиви, големи, бели зъби, където е не може да и си го виждал на други мемета ни беше написано Николай, 26, криптоинвеститор. Той човек е поне на 60. Доста така широко познато е, че този сектор е волатилен и заради това води до емоционални състояния на хората и най-много грешки се правят в крипто, защото и всъщност в булмаркет се правят най-много грешки. Когато правиш пари, е много по-голям шанс да сгрешиш, колкото като губиш, защото като губиш имаш само една опция да продадеш, като правиш пари имаш много опции какво друго да купиш и къде си загубиш парите. Нали? А, но това е част играта и самата волатилност е и най-красивата част на пазара, защото тя го прави асиметричен и дава възможност на всеки да направи а, нещо, ако отдели достатъчно време, тъй като в крипто не може да станеш, примерно, успешен само с трейдване, може да имат страшно много различни аспекти, да търсиш така наречени аирдропи, да правиш някакви ферми там и така нататък. и а, нали, те си абсолютно легитимни компании, които имат смисъл, обаче ти трябва да седнеш и да се запознаеш с него. И сектора дава възможност за всякакви хора. Може си програмист, собственик на проект, може си част от някакъв проект, под някаква форма. Има страшно много видове под професии в тази една голяма професия. Затова аз не мога да кажа, че съм трейдър или такъв или такъв, защото аз просто съм в крипто. Колко души ти е екипа? Ами, тоест, това, това, Трудно пак да се каже, защото значи, имаме 4-5 човека, които работиме заедно. Отделно имам хора, с които а, работя пък по други направления, които са пак 4-5 човека. Бих казал и отделно модератори там в Дискорда и така нататък. Бе, горе-долу, близо сме около 15-20 човека. Това е велико. Наистина, смисъл, ти си много напред в това, което правиш. Да да не не говорим... все още съм до никъде. Е, но и създаваш страхотни криптосъбития, пояхти, ни такива формирания на общности и ти общо заето си направо като бог в тия места. <съща> Това е много, много гадно, което казваш, защото а, само когато си сложен на такъв педистал, можеш да паднеш толкова високо. Аз смея да твърдя, че съм човек, който имаш късмет. Който продължава да прави всичко възможно, за да има късмет. Късмета е, знаеш, е уравнение, което трябва да го разбереш за да го получиш. В Както смет. казаха на рекламата на Криптоком преди две години и конкретно Matt Damon, Fortune Favors the Brave. Така че късмета ще дойде при тия дето с мели. Да, та, бях човек, който имаше просто късмет и пеше в направеното място, в правилното време. и все още има тази възможност, според мен, и ще продължи да има, може би ще се балансира малко с годините, няма да бъде толкова волатилна. Аз затова и съм толкова стресиран в момента да съм в крипто, особено сега, защото според мен след този нали, потенциален bull market, а, може би ще имаме една по-дълга пауза и вече след това вълнеята няма да са толкова а, грандиозни. Брадер, има ли нещо, което все още не си казал на моята аудитория? да бъдат по-добри. Е. Ако си е клише, по принцип. Ако искаш, украси го още малко, все пак малко по-търговски да стане. Да, нямам какво да продавам, така че това Освен е има достатъчно. Е. Това, ако бяха мои, нали, да ги продавам, ама не са, Скъпи приятели, Съпам. това беше Иван Драганов от Крипто хора, мой любим приятел, дано разговорът ни за извънземни бог. AI, бъдещето на човечеството и геополитика и крипто, разбира се, да ви е бил достатъчно интересен. Ако все още гледате този епизод, напомням ви да се абонирате за канала с камбанка, за да може аудиторията ми да расте и логично да мога да имам аргумент да каня и големи, така, международни личности тук в Мазето в студентски град да седне Дрейк, да седне примерно а, принц Чарлз и такива малко по-вип персони. И ако много пък искате и да ми е по-лесно финансово, защото всичко това коства време, усилие, нерви и средства, може да дадете един така шут отзад в а, финансовата посока и да дарите нещо за канала Чефо по Revolut, PayPal или YouTube Thanks, или просто да станете част от моята най- Скъпа и близка общност. Клуб Лъв. Аз съм Чефо. Това е каналът ми, Чефо. Смисъл има. Чао.